Случайни минувачи се подложиха на необичайен тест в центъра на София. Те правиха физически упражнения с щипка на носа в опит да привлекат общественото внимание към болните от белодробна хипертония. Тежкото заболяване засяга предимно млади хора и се открива трудно от лекарите. Близо 140 души са болните с тази диагноза, българи. Да дишаш през сламка с запушен нос. Така се чувстват болните от белодробна хипертония. Таня с тежката диагноза, откакто се помни. На вас ви е нужно 5 минути, да речем, да се облечете. На мен са ми нужни 15 минути. Това е. Просто на нас ние се изморяваме доста по-бързо от един здрав човек. Единствената надежда Таня да заживее нормално е белодробна трансплантация в чужбина. За да привлекат общественото внимание, болните провокираха минаващите край Здравно министерство. Трябва да се сложи щипка на носа и да лапнат две сламки и така да правят упражнението, което ние правим. 69. Много по-малко се диша, много по-малко кислород може да се поеме по този начин. Също трябва да дишам повече пъти, отколкото по принцип. Болестта често се бърка с астма и не е изучена от българските лекари. Само 3 болници в страната имат техника и специалисти за лечение на белодробна хипертония. Тодор Мангаров успява да пребори една от тежките форми с операция в Виена. Това ми позволи миналата година, 2013 година, да направя поход от 1200 км до Виена, с който да покажа, че едно навременно лечение може да доведе до много позитивен терапевтичен резултат. Пациентите се надяват да има специална програма за ранна диагностика на болестта.